се закучва. Сега продължаваме с българска политика и отиваме към кулоарите на Народното събрание, където би трябвало да ни очаква депутатът от Има такъв народ Станислав Балабанов. Здравейте, господин Балабанов, благодаря, че приехте поканата. Здравейте, добър ден. Господин Балабанов, батални сцени през последните няколко дни в българската политика, тотално пренареждане на второто и третото място. Какъв е прочитът на Има такъв народ по отношение на събитията от последните дни? Първо, на фона на събитията от последните дни, Има такъв народ изглежда една от най-монолитните формации в парламента. Иначе, извън това, наистина, може би ще остане исторически 50-тия парламент с това масово разцепление в другите парламентарни групи. Не знам на какво да го отдавам. Различни зависимости, напрежение, битка за власт, овладяване на конкретни позиции. Жалкото за мен е, че нито един от тях не говори за хората. Хората ги изпратиха в парламента да работят за тях и да решават проблемите. Виждаме, че всяка една партия първо е избрала да решава собствените си проблеми. Вие като политическа група и вие вече като сравнително опитен депутат вече на пореден парламент, виждате ли влияние на разцеплението най-вече в ДПС върху цялата политическа система в страната? Интересно е да се наблюдава като процес разпада на ДПС. Предполагам, че нито една от политическите сили не е очаквала да наблюдава нещо такова в една политическа формация, която на практика е на политическата сцена от повече от 30 години. Но явно вътре напрежението и ненавистта към определени, може би, структури, хора и прочее взриви обстановката там. Разбира се, тези процеси може би ще променят и политическата обстановка в страната, но предстои да видим, да ви кажа в лично качество, като представител на Има такъв народ, въобще не се вълнувам от тези процеси. Да, наблюдавам ги като зрител, но се изумявам, че всички медии се занимават с тези процеси, а наистина хората остават някъде отзад, а проблемите им остават нерешени. И затова ние още в началото на 50-тия парламент ясно заявихме, че въпреки трудностите в този парламент, ежедневно се опитваме да внесем разума в парламента и да видим има ли воля и амбиция от другите политически формации наистина да работят по законопроекти. Държавата в един момент да тръгне, защото политическият разпад в момента е ужасяващ. Господин Балабанов, втория мандат отива вече в Продължаваме промяната Демократична България. Ако те решат да се опитат да се ставят някаква форма на технически кабинет, както беше обявено от някои от представители на коалицията, каквото и да означава технически кабинет, били участвала Има такъв народ при покана в разговори за съставянето на правителство? Първо искам да видя кои от тях ще идят да получат мандата. Въобще ще изпратят ли покани до конкретни политически формации, ние го заявихме. Ако дойде покана към нас, разбира се, ние ще се отзовем на разговор. Въпросът е да видим с кой ще водим разговора. С бившия министър-председател, който работеше за Делян Пеевски, визирам господин Денков, или с Кирил Петков, който беше в коалиция с Делян Пеевски и с Бойко Борисов, или с другата част, примерно Демократична България, които, между другото, в публичните им послания са доста умерени и така доста спокойно искат наистина да се седне на масата и да си помисли има ли възможност да се свърши работа, защото и те малко са разделени на два лагера. Едните искат да го играят фалшива опозиция. Аз наричаме фалшива, защото аз дори не виждам на какво са опозиция. Крещат, че са опозиция Кирил Петков и Асен Василев срещу хора, с които наистина управляваха една година. Господин Балабанов, да ви разбирам ли... Другите искат правителство. Да ви разбирам ли, че при положение, че Продължаваме промяната Демократична България сменят своя лидерски състав по отношение на втория мандат и да речем напред излязат хора от Демократична България, а не както беше до сега хора от Продължаваме промяната, Има такъв народ са склонни да простят дразгите, които имаше между вас през последните години и половина-две и да участвате евентуално при програма, разбира се, при подходящи обстоятелства, да участвате заедно с тях в изграждането на някаква форма на техническо правителство. Ма ние отдавна първо, нали, да изключим всякакви синоними на експертното правителство, защото техническото е синоним, както и програмното е синоним. Хубаво е, че озряха другите политически партии до момента за идеята на Има такъв народ за експертен кабинет, идея, която ние наложихме в 50-тия парламент. Но иначе вие сте прав, съгласен съм с вас. Ние отдавна сме го повтаряли това нещо, още от когато свалихме Продължаваме промяната от власт. Вътре лидерите им са проблема. Иначе имат добри експерти, наистина и във всяка една друга политическа формация има добри експерти. Проблема е егото и глупостта на лидерите им, които докараха България до това състояние. Така че се надявам да видим какви процеси предстоят да се случат там и разбира се, ако има мъдрост, тя да наделе. Господин Балабанов, ако втория мандат не се състои и отидем на раздаването на трети мандат, иска ли Има такъв народ все още да получи третия мандат и да се опита да състави
по вашите думи вече, експертно правителство? Разбира се, ние сме последователни в действията си. Видяхте за пореден вече кой е пети парламент, откакто има такъв народ и в политическия живот на България. Каквото сме казали, ние сме го изпълнили, независимо от прогнозите, лъжите и опорките, които си хвърлиха в публичното пространство. Има ли политически сили, с които не бихте преговаряли при каквито и да било условия? Ще поканим на разговор всички политически формации, ако третия мандат, разбира се, дойде при нас. И разликата, за да ви стане ясно и на вас, и на вашите зрители, разбира се, които гледат това предаване, е, че когато седнем на такива разговори, първо ще предложим политики, законопроекти и програма за управление. Тя, ако се пресече с другите политически формации, ще бъде фиксирана със срок за изпълнение. Вие, като български граждани, когато видите, че една политика не се изпълнява в срок, може спокойно да излезете и да кажете, бе, вие не се справяте. Може ли да не дадете пример за такъв тип политики, предложени от вас към момент? И разбира се, на прима виста, първото нещо, което се сещам в момента, е облекчаването на кредитите на младите хора в България, които учат да работят за първо жилище. Една такава политика е в подкрепа на битката срещу демографската криза. Как би станало това през Българска банка за развитие? През държавния бюджет с контрол на средствата, по възможност ограничавайки външния дълг и средства, които просто се прахосват с популистко говорене. С добра финансова политика има възможност и средства и през една актуализация на бюджета, които могат да бъдат отделени. Но ето, давам ви пример. За такъв тип конкретна политика ще има срок за изпълнение. От този месец тази политика влиза в сила. Ако не се случи, вие излизате и казвате, бе, вие не се справяте. Излъгахте ни. Значи нещо друго се случва с вас и трябва някой да носи политическа отговорност. Сещам се за КЗК, която трябва да си влезе в ролята като регулатор, за да видим има ли картелни споразумения между търговските вериги в България, що цените в потребителската кошница са толкова високи у нас. Тоест, ако си влезе в правомощите и се регулират тези цени, от тази дата ще бъдат регулирани. И така, редицата политики, които са изключително важни в България, да се успокоим, хората да бъдат малко по-спокоени и да тръгнем в някаква посока, ще бъдат фиксирани със срок. Това е по-силно от всеки един подпис под конституции или коалиционно споразумение, сега, което сами Балбаров, видяхте, че не върши работа. През последните дни стана ясно, че вие участвате заедно с Възраждане при желанието за провеждане на нов референдум за членството на България в еврозоната. Кажете ни, първо, на каква база е това ваше решение, имайки преди, че вие официално казвате, че сте в подкрепа на еврозоната? Първо, това е на изключително и само последователна база в нашето говорене, че хората трябва да бъдат питани на референдуми. Това е тяхното демократично и свободно право. А иначе да има такъв народ като парламентарна група и като политическа формация, когато тръгне разяснителната кампания, ние ще убеждаваме и нашите избиратели, и хората, които се вълнуват от нас, да гласуват против на този референдум, да гласуват с не. Аз лично, като български гражданин, бих отишъл на такъв референдум и бих гласувал с не. Но е важно да чуваме свободното право. И ще ви кажа защо. Те събраха подписи по закон Възраждане, но парламентарната клика смаза този референдум, както, забележете, смазаха и нашия референдум преди години, на който излезаха гласуваха 2 милиона и половина. Господин Балбаров, по-интересният въпрос обаче, тъй като Възраждане направиха референдум, зададоха въпрос, който има и конкретни параметри. В този случай вие ще подкрепите същия въпрос, защото ако подкрепите същия въпрос, припомням за нашите зрители, че там беше за неприемане на еврото до 2043 година, това е в дълбок разрез с вашето мнение, че ние трябва да останем, че трябва все пак да станем член на еврозоната. Да, когато сме готови, доколкото разбрах, но това няма да е 2043 година. Вижте, ние трябва да влезем в еврозоната тогава, когато България наистина е готова. Примерно ще ви дам за пример. Продължаваме промяната, ви лъгах всеки ден, че България е готова и че влезем в еврозоната от 1 януаря 2025 година. Ние ви казахме, че това е невъзможно да се случи заради високата инфлация, лошата финансова политика на Асен Василев. Така че не е ясно въобще кога България ще бъде наистина готова за еврозоната, а това да бъдат питани свободно българските граждани на референдум, в него няма нищо лошо. Даже вчера. Не, господин Балбаров, моля ви, не казвам, че има нещо лошо. Питам ви конкретен въпрос. Ще подкрепите ли същия въпрос, който зададоха Възраждане по време на провеждането на първия си референдум, защото въпросът е критично важен за изхода от референдума. Ще подкрепим произвеждането и възможността българските граждани да бъдат питани на референдум. А иначе аз ще ида и ще гласувам с не. Пределно съм ясен по тази тема. Добре, какво очаквате все пак да се случи от тук нататък в 50-ият парламент? Генералното очакване не има такъв народ, какво е, че ще има правителство или не. И по-важният въпрос, може би,
кое е по-честно? Да отидем на нови избори, имайки предвид практически разпад на поне половината политически сили в парламента, или да продължим по този начин, който е доста неясен за избирателите? Изборите винаги са били демократично решение и оръжие в ръцете на избирателите. Никога не сме се страхували от избори, напротив. Винаги на избори сме очаквали те да бъдат чистилище, изкупление, наказание за определени политически формации. Но виждате, че избирателната активност е драстично ниска и тя създава опасност в подножието, т.е. появата на доста сериозни маргинални групи от политици и хора, които всъщност влизат и лъжат избирателите си по най-бруталния начин. Това според мен не е добре в тази ситуация. При положение, че в държавата няма работещи институции, доверието в парламента е сринато, регулаторите са с изтекал мандат, предстои актуализация на бюджета и геополитическата обстановка по света е смразяваща в момента, за мен винаги е било важно България да намери разума за стабилност. Дали е възможно, ние правим от наша страна всичко възможно в момента. Сега, господин Балабанов, ако не успеем, ще идем на избори. Последен въпрос, защо хващам се за вашите думи, защото е изключително важно. Вие сте поредният политически представител, който говори за актуализация на бюджета още през тази година. Думите ви идват буквално около 2-3 седмици след като служебният финансов министър Людмила Петкова обяви, че нужда от актуализация няма. Това беше малко преди господин Борисов да я номинира за министър на финансите в своето проекто правителство и да обяви, че има нужда от актуализация самия Борисов. Кажете ни, наистина ли има разбирателство вътре в политическите партии, че такава актуализация ще бъде нужна? Аз слушам и мнението на независими финансови експерти по темата, а иначе разбирателство в парламента въобще няма в този момент. Дори няма конкретно формирано мнозинство, забележете. Дори няма стартирали работещи комисии. Надявам се това да се поправи следващата седмица. Днес ние тепърва гласуваме правилник за работа в Народното събрание. Така че аз затова призовавам първо за разум наистина да тръгне този законодателен процес и после да видим наистина важните пера, които трябва да се случат в държавата. Доколкото знам, актуализацията е необходима да се случи, понеже всички общини имат нужда от допълнителни средства по бюджетите си в момента. А и разбира се, извън актуализацията на този бюджет има редица законопроекти и по плана за възстановяване устойчиво. Знаете, че ние сме на прост език казано, най-наивните в Европа, дори не можем да успеем да получим средствата си за възстановяване от COVID-кризата заради нелепото законодателство, което бяха правили Асен Василев и предходните финансови министри. Така че нека да видим има ли воля въобще да работи това Народно събрание и се надяваме, че ще извървим този път, ако наистина има възможност. Добре, много ви